На кои пациенти се прави преимплантационен генетичен тест? Както знаем, всички преимплантационния генетичен тест се планира да се прави за изследване на някои хромозомни заболявания на ембриона. Тук въпросът е дали наистина е необходимо да се направи PGT теста или не и защо. Защото преди да се направи преимплантационния генетичен тест, ние си задаваме следните въпроси. На първо място, дали този тест ни дава достатъчно и пълноценни данни за всички хромозомни заболявания? И на второ място, понеже вземането на биопсия е технически метод, ние си задаваме следния въпрос. Дали няма да нанесем евентуално увреда и следователно дали няма да повлияе неблагоприятно на имплантацията на ембриона и да намали шансовете за бременност. Вследствие на тези основания ние подбираме прецизно нашите пациенти и препоръчваме да се прави само при тези, които наистина имат идентифицирани генетични заболявания или са носители на тези генетични болести. То всеки пациент, който е кандидат за майчинство, има правото и може да си направи PGT теста и по собствено желание.